Аз съм, а, ние сме, по, ние, по-точно ние сме на Team of Games и днес ще играем на Minecraft. Това е тук е таткото, и там на участно е Лангел. Така. Поставя, маняци! Както виждате, сега ще ви разведа. Тук е нашата къща. Така, качвам се горе, където намирам... Ай си легнем да спиме! Ай си легнем да спиме! Той вече ми е легнал. Така. Ай не! Аз съм тука. Заби бе. Не бе, не е забил, просто е така винаги. Черен ти е екрана. Винаги ти е така. Това е по-яко. Аре, Деня, сега си лявам на моето си легло. Това така. Ай, сега ще изчакаме докато... там е ден. То си ми легнал да спи. Както аз съм с текстър пак на... на играта Don't Starve, нека някой ако знае за нея да ми пише. Също я така. Дани, ела е тук в края, ела. Знам се за микрофона на моят приятел. Денис, Дани, ела е тук. Ела сега, аре сега, скучи. Ще се приземеш във вода с пълко. Ще нареди се. Да, бе. И както виждате, е безопасно. Приземяване поне за мен. Те само скочиха, а... О, приятел! Наспал ли? Да, бе, 50 броени дир. Кожени ли? Да. Умага. И карайте пак мой ден по цялата. Има ли кето? Пиши криво черта кетус! Има ли шоп-шоп? Денис, начи... Войт. А, Войт, аз иска да намилим. Айде да смелим за Денис. Аре, взимай си броните. Това са твоите. Аз имам 50. Та ще напълним само с буклуци, искате ли? Аз ще напълним само с буклуци в момента. Както аз ще имам за пигита. Както виждате, сега ще напълним с буклуци. И това зомби нищо не ми се отваря. Аз прибих и тази XX Диана нещо си. И така се прави. Айде отим да прибим зомбата. Нали? Зомби са златни брони, май. Точно. Скелет де. Мини ти би! Виждам някакви маляци, де в момента са пи. Това ма брони, стъпи че! Но, оставиха на много малко, както зрителите видяха. Не сме, барутът ми трябва! Това ще ти закопа. Трябва ми барут. Аз ще имам... Аааа, убиха ме! Ах, езвим ме. Човек, взехме гъл яки ти неща, бе! Не ме ми дадоха тук с един дъма меч. Ей, на мен ми взеха пък мега яки ти неща. Бати мазния! Изменил се лекомит. А една тя си пълен, че ма дразниш. И хей, гледай го нашия. Ами не ми трябва, тя си ги взимай. Кой иска да са би сме? Не ми трябва ти на мене. Айде прибей ме и то взема броните, бе. Ще вземе много яко ночо. Айде, бе, бе, да го се опитаме да го прибием. Ища, имам се пълен безполезни. Нека почти всичко мачат на подсвен на кръвника. Даниеле, остави си айри нещата, бе! И това ли са твои, това са на Денис! Той ми ги паде, бе! Не остави си ги, защото са бим срещу Итос. О, прита му меч! О, златни брони. Златни брони. Ама става пикрос. О, железни. То, бе, аз съм напълнен с дъма меч, бе, човек. Железен магрот. Ники! Да. А, стига ти са мятали прията ми, аз са на коня. Ей, Ники, това е чест. Я не чест. Да, и така да. Кой човек, имам 50... Аз мятам фри айтъмс.
Макар че остава Айрон Шлемо и аз пък Айрон. Денис остави повечето неща. Какво да се взема? Аре Денис, аз чем да търся горе за, с дъма неща, за да ги прибивам. О, с дъма неща, три човека. Ще дойдете да ми помогнете? Някой да ме хване. Човек, аз чакам някой с дъма брон да ме нападне. Айде, айде. Събери цакома. Айде да го прибив този дъма брон да ме. И това може да бъде за този епизод. Да. Може да не ви е харесало, защото това беше сам като за начало в нашия профил. Това беше сам като за начало малко да си... Хора, аз ще пробвам да го победя. Малко да се пръв... Да... Да свикне малко повече. Като за начало. И това е... От нас. И до скоро. Е, ще не става. Е, хора! Е, ще гонсът, виждане.